Според мен всички политици по света крадат, но си го представям някакси като човек, който мисли повече за държавата и по-малко за себе си. Преди всичко да помисли за народа, защото никой за сега не мисли за народа. Седият, защото не вярваме, че нещата в България могат да се променят. Всеки мисли за своя джоб. На първо място наистина да мисли за бъдещето на България и за националното самосъзнание. Смятам, че българите трябва да имат по-голямо самочувствие и да се работи в тази насока. Ами да е чист и неопетнен, да не е компрометиран. Важното да бъде добър с хората. Не харесвам политиците, много лъжат. Не знам, може би Тимошенко, като изключим ситуацията, която се развива с нея, може би, но тя е доста, не знам, може би сегашната желязна леди. Аз така се представям. Не знам, не съм се замислил. Ами преди всичко не само външно да притежава излъчване, държание, поведение, но и да има морални ценности, за да може като глава на държавата да ги предаде на народа, който управлява.